заради всички анонсирани антикризисни мерки ще бъдат ли превишени планираните разходи в държавния бюджет? Очакваме, че правителството ще внесе актуализация или поне така заяви. Всъщност, допреди 3 дена нямаше никакъв проблем това дори да увеличат разходите, макар заради доста по-високата инфлация, която се очакваше, има допълнителни инфлационни приходи, които частично могат да покрият планираните увеличения. Но проблема е, че Европейската комисия най-накрая забеляза, че повечето държави в Европейския съюз водят абсолютно неустойчиви политики, които допълнително утежняват ситуацията и вместо да владеят инфлацията, всъщност я стимулират допълнително. И затова преди няколко дни тя издаде два доклада. Единия, който отправя предупреждение към малко над 10 страни, че има опасност да влязат в процедура за свръхдефицит, т.е. трябва да бъдат поставени под контрол. И другото нещо е в доклада за оценките на конвергентните програми, т.е. националните планове за разходи на отделните страни членки. В този на България беше посочено, че тя превишава значително, има опасност за разходите, трябва да бъдат поставени под контрол и овладели и едновременно да бъде овладян дефицита. Както се казва, ситуацията е много интересна, защото при това положение е много интересно дали правителството ще пренебрегне препоръките на Европейската комисия и няма да пристъпи към овладяване на дефицита. Или поне планиране на дефицит, който е значително под нивата, които бяха предвидени с одобрение бюджет за тази година. Едва тогава, ако то направи това, ще видим как то би трябвало да преструктурира разходите, за да изпълни ангажиментите или очакванията, които генерира. Ако те действително изпълнят обещанието си от юли месец да актуализират бюджета, то ние трябва да видим този бюджет и да бъде готов за внасяне в парламент. Как очаквате и да бъде коригиран бюджетът, при положение пък, че бяха анонсирани социални мерки за борба с инфлацията, които няма как да бъдат обезпечени, освен с разходи и с, може би, нов заем? Това не са мерки за борба с инфлацията. Компенсационните мерки за доходите не борят инфлацията. Точно обратното, те дори създават предпоставки за продължаването и за увеличаването. И така че това, което е обявено, са компенсационни мерки, но те нито са антикризисни, защото при 4% и половина икономически растеж за първото тримесечие на годината няма как да казваме, че има криза. И второ, тези мерки не са антифлационни. Смятам, че е проблем на самото правителство, след като обяви нещо, как ще го разположи в времето, но ако те не предприемат адекватни мерки да коригират дефицита, твърде е възможно есента Европейската комисия да обяви България в процедура за свръхдефицит и тогава правителството ще бъде принудено само да предприеме доста по-тежки мерки за преструктуриране на бюджета. Тя ситуацията е достатъчно любопитна от гледна точка на това, че, както се казва, като се наиграеш, в един момент идва момента, когато трябва да платиш сметката. И този момент, както обикновено, не е много приятен. Никой не ги е карал да обещават неща, които общо взето изглеждат неизпълними, а чисто пък икономически с повечето колеги сме съгласни, че това са нискоефективни мерки, които не водят и не изпълняват поне заявените цели. А какви могат да бъдат и мерките за ограничаване на инфлацията, защото тя плаши не само гражданите, но и бизнеса до някъде? Първо, това е въпрос на анализ за откъде идва инфлацията, но основната си част и големината е следствие на прекаленото печатане на пари в последните години, плюс поне в България има една добавка точно заради това, че се правят дефицити вместо да се правят превишения на бюджета. Една от основните причини над международните фактори е именно дефицит, така че едно от основните неща, което трябва да се направи е да се види как може да се стигне и да се поддържа балансиран бюджет в тази ситуация поне. Да не отиваме към това, което трябва да бъде към 1 или 2% превишение на бюджета в този момент, но поне трябва да се опитаме да балансираме бюджета да бъде на нулата. И едва тогава може да се мислят определен тип мерки,